10 са предложенията за присъждане на наградата на Шумен в областта на изкуството и културата. Това реши с гласуване комисията по избора. Предложението за индивидуалната награда за литература е за Татяна Карова, Виолета Кънчева и Мария Пеева за колективната. С пълен брой гласове 15 е симфонията Шумен за музика. За танц наградата е за балетно студио Перли, а екипът на книгата за Иван Карадочев е номиниран за публицистика. В раздел архитектура индивидуалната награда печели архитект Пламен Георгиев с 8 гласа за. Един глас за е за другия кандидат. В фотография, видео и кино творби Красимир Кънев печели индивидуалната награда с 12 гласа за. За изобразително изкуство кандидатурите индивидуалните бяха две, знаете. Печели Валентин Кулев с 9 гласа за. Колективната награда за изобразително изкуство е за Дружеството на художниците в Шумен, а за дейци на културата наградата отива при Регионална библиотека. Решението на журито ще бъде разгледано на заседание на Постоянната комисия по култура, след което ще бъде изготвено предложение до Общинския съвет. Общинския съвет на следващото си редовно заседание през месец април ще вземе окончателното решение за това, кои са носители на наградата на Шумен за изкуство и култура за 2022 година. Наградите ще бъдат връчени на тържествена сесия на Общинския съвет на 11 май, Деня на Шумен.